Здравейте! Днес искам да ви разкажа за едно от предимствата на часовникът на Apple, а именно това, че има сменяеми верижки. Показвал съм ви вече как се изважда верижката, супер лесно. Тук има един бутон, натиска се и просто верижката се изважда. Хубавото е, че от Amazon, от eBay, от други сайтове, скоро и в България ще ги има. Може да си закупите много лесно и много ефтино различни верижки, тъй като, както видяхте, много лесно се сменя. Производителите са направили точно както по аналогия с iPhone-а, само че тук не са множество калъфи и протектори. Тук има малки скрин протектори за самия часовник, както и доста типове метални верижки или каишки по-скоро за часовника, кожени и така нататък. Въобще цялата палитра от каишки, които бихте си сложили на вашия часовник. И най-якото е, че примерно сега отивате да спортувате, слагате си тази гумена каишка, която е доста удобна за спортуване, тъй като все пак ръката ви се изпотява, гумата няма никакъв проблем, а кожата би пожълтяла, би потъмняла, метал в някакъв случай би се окислил, така че доста лесно. Носите си тази спортна каишка, слагате когато спортувате, излизате примерно на някаква среща, слагате си кожена или метална, зависи какво предпочитате. Сега ще ви покажа какво получих наскоро. Ето тази каишка, която е от Amazon, купил съм я за около може би 10 лева. Така, успешно завъртях ето това, оставям само да пристегна ето тази. Няма нужда да натягате много, тъй като тези винчета са доста деликатни, доста финни. Готово. И вече от спортен часовник правите вашият Apple Watch да изглежда значително по-бизнес. Пак казвам, може да сложите абсолютно каквато вие си решите, каквато вие си харесате от часовникарите верижка, просто трябва да пробвате дали ви пасва. Лично на мен тази, въпреки че я взех за 15 лева,